И какво става, хора? Това е нов епизод, след като последния път фелнах. Доста трудно се мина това. Къде е Топ Кук? Детектед! Добре, този епизод ще бъде ли само с такова, ли? Как? Сега не съм сигурен обаче, това трябва ли да го убивам или не. Tracking devices in that office, and it's heavily blocked. Добре, това има ли начин изобщо да се мине? Ще вървя по покривите. А, убийте ме, бе. Така, значи явно ще минаваме през покривите. И те така. Те още колко време ще слезат? Така, сега видим толкова ще правим.
A tracking device is in that office, but it's heavily guarded. We'll have to find another way around. А, ясно, тя... Аля, стоици ли са, какви са? Ми дават това бонус. Така. Зави. А не е нормално. Трябва да измисля някакъв начин. Feu. Man down. Man down. Smells an intruder. Smells an intruder. Where is it? Come on. Hey, target sighted. Wow. Това не е, не е трудно, ми невъзможно направо. Добре. Така. Става право тебе. Can't see anything through this. Ехе. Е, баси. Добре. Така, значи по-добре от този път да мина. There he is. Now, you can just kill him and take the device. Or if you're feeling merciful, steal it from him.
Оле, какво стана? Ебати играта. Да видим сега на къде трябва да бягам, мамка. Не. Добре, тук пък какво се прави сега, бе? Бах, моната. А, може би ще се кача нагоре. Добре, това е добра тактика. Малко гледате фейлове, ама не е толкова лесната игра. В смисъл, да. Еба си мамата. Никаква идея си нямам как да избягам. Бати фейла. Добре, що не се върнем по същия път? Не, всъщност. Аз трябва да го мина това. Добре. Сега ще пробвам нещо ново. Искам да го скипна. Добре. Са пък как да излезна. Hey.
Това ларма ме побърква. Има някакви кучета. Добре, но сега да избягам бързо. О, не. Добре, минахме и там и се предполагам. Така, това беше за този клип, да видим само резултат такъв е. Гледайте само за какво стана въпрос. Колко хора убити. Не правете война. Това беше за този епизод, айде.